1 март Православната църква почита паметта на света Евдокия. На същата дата българският народ посреща баба Марта. Та Евдокия, Филиопол. Според разказите, тя била много красива, но и грешна. Благодарение на един монах на име Герман, Евдокия осъзнала греховете си, покаяла се, раздала богатството си на бедните, приела светото кръщение и се обърнала към Бога. Заживяла в манастир, където с усърдие служила Богу чрез непрестанна молитва и пост. Когато след известно време игуменката на манастира се поминала, Евдокия била избрана на нейното място, защото със строгия си живот спечелила уважението на всички. Но римският император Адриан предприел гонение против християните. Като разпространителка на християнската вяра, Евдокия била осъдена на смърт. Тя била посечена с меч в първия ден на месец март през 126 година. Тържествено молим те, преподобна мъченица Евдокио, да избавиш грешните ни души от твоите чудеса, благодат да почерпим. Добра среща, уважаеми зрители! В днешния празничен ден имам удоволствието лично да ви кажа честита баба Марта. За света Евдокия, символ на доброто в християнската вяра, научихте от да сме живи и да сме здрави. В следващите минути предстои да продължим с добрите послания, защото имаме намерение да ви разкажем и за народния празник Баба Марта. Останете с нас! Първото нещо, което трябва непременно да свършите в първия ден на март, е да се закичате с мартеничка. В старите български традиции тя е имала силата на амулет за предпазване от злите сили. Но и в днешно време битува вярването, че мартеницата ще ни осигури здрава и по-добър живот. Възприемаме я и като символ на настъпващата пролет.
На 1 март, деня отреден за посрещане на баба Марта, всеки трябва да почисти основно дома си. За да бъде митичната старица благосклонна към живеещите в къщата, необходимо е и да се простре на двора черга или пояс, или пък пръстилка в червен цвят. В български език мартеницата има няколко наименования. Наричаме Марта, Мартичка, Гагалушка, Кичилка. Все галени имена! Този брой на Да сме живи, да сме здрави, екипът ни посети работилница Седянка в Велико Търново. Срещата ни с представителките на сдружението протече изключително интересно. Вижте! Уважаеми зрители, надявам се, че ви намираме в добро настроение, подходящо за празника на баба Марта. Препоръчвам да споделите нашата компания, моята и тази на моите събеседнички днес. Гостуването ни тук е по повод празника на баба Марта и изработването на мартинички за празника. Баба Марта, това е символ на пролета, на възраждането, на новия живот. Тя е един много характерен празник и символ за българския народ. Ако малвина се сеща нещо... Има го само в България този празник. И в българските общности. Българските общности. В съседните ни страни. Сестрата на хан Аспарух, Хуба, изпраща с сокол бяло конче, което е вързано същевременно на кръчето му, но този сокол е бил ранен по време на полета му. Като идва сокола, бялото конче е цветено с кръв. От мисъл символа е за това, че той е получил вест, че тя е била през, нали, жива и здрава, пристигнала. И била през пролета. И била е през пролета, затова точно това в този сезон. Това е 1 март, смята се, че това е било 1 март и затова 1 март се смята като официален празник. Оттам е останал и символа на белия и червения конец. Червения е символ на кръвта, на живота, белия на плодородието, на надеждата и... Осукването на двата конеца и подаряването на осукан конец, това е много важно за всеки българин. Значи, смята се, че мартеницата носи късмет, ако ти е подарена.
Затова обикновено всички хора гледат да подаряват на най-близките си хора точно такива бели червени кончета във всичките им варианти. Виждам, че се подготвяте да започнете изработването на първата мартеница. Ще покажем примерно как се усуква традиционно една мартеница. Искра ще ни покаже най-стария вариант с вретеното. Аз ще ви покажа едно време моята баба как си усукваше конец. Бяло и червено конче се връзва на едно вретено и се навива така по този начин. Върти, да. Нали, върти го, върти, докато се получи това усукване. И след това го навива на вретеното и го слагаше на една тенджера, в която ври водата, на парата, за да може, нали, конеца да остане в това положение, да не се разсуква. И много интересно. Това, да. По този начин се нарязваха кончетата и баба ми ги връзваше на ръчичката на всички или тук ни ги слагаше на реверчето на блузката. Това ли е най-старата мартеница? Това е, да. Да, това е най-старата мартеница. Това си е всъщност традиционната мартеница, която са правили нашите баби. Друго нещо, което, нали, се прави, това е усукването на белия червения конец. В противоположна посока се хващат. Смисъл... Навиват се бяло-червено конче, навиват се в различни посоки. Да. И след това се хващат ето тук и в двата края, като се съединят, той се сплита. Мисля, че е достатъчно това. Смята се, че мартиницата предпазва от уроки също така и такъв своеобразен тотем за закрила, за къщата, за дома, за добитък, ако щете. Искра ще задържи. Ето така получихме кончето, с което или самото то може да бъде завързано на ръчичките, като дар и тотем за защита на нашите близки, или пък с него може да си направим традиционната българска, вече е позната ни, мартеница пижо и пенда. Това е в този красивия вариант. С мартеница са завързвали менчето, в което се е доило първото мляко Гергьов Денско, също така и еньовската китка с тези билки, които са толкова важни и здравословни. Значи навиването на по най-стария начин, това е на ръка. Навиваме на ръка пискил. Аз по-маничък го направих, за да бъде така. И завръзваме онзи хубавия конец, прикрепим. Традиционно е червено и червено и бяло. Това са основните цветове, които са в българската мартеница. Впоследствие са започнали в някои краища да добавят и синия конец, като символ на уроки, против уроки. Примерно в Родопско вече са добавили по-пъстри такива цветове. И носията им е също много пъстра. Освен различни цветове, какво друго може да се добави към мартеницата? Всичко друго, което се добавя към мартеницата, е въпрос на вкус и на съвременно усещане. Така че хората, които да я носят, да им бъде приятно. Идеята на мартеницата е единствено червения и белия конец. Там е нейната сила, там е същността, там е корена. Всяка причина да се съхранява традицията, дори в този вариант, дори във варианта, който там мога да покажа, по-съвременен, с картинки, ето там също мога да покажа. Всичко това е само от естетична гледна точка, за да направим мартеницата ни да я запази в съвремието и тя да може да продължи да се предава като традиция в бъдещето. Моя вариант на мартеници, това са пластените мартеници, които с вълна правя. Самата технология пластене, каква е нейната история? А пластенето вече от гледна точка на историята, това вече е най-древният занаят. Значи тя е пред текстила. Преди да се появи още нишката и влакното и тъкането, което е толкова по-известно в нашите земи, това е било пластенето. Идеята е от точно тази вълна, както е излязла от дарака, изпрана, изчепкана, издарачена, от нея да се направи нещо. Нещото може да бъде всичко. То може да бъде не само тази мартеница, която е само събиране на влакна. То може да бъде и цели неща от този вид. Чанти, обувки, дрехи, мрулците на овчарите, кълпаците също. Не навсякъде, но
също калпаците и най-много килими. Нека да видим как работите с вълната. Специално с вълната, това, което ще покажем, няма да бъде плъстене. Това ще бъде просто мартиничка, която сме направили от вълна. Аз ще спъстя вълната такава форма на топче и след това тези топчета може да се нанижат на гривничка, например. Това е една от... На едно такова. Да, на такова конче или само може би червено или бяло, не знам. Примерно бели топченца на червено конче или обратното. И общо дето с ето тази игла се работи. И ето така, като се буде, тя има специални такива зъбчета, така да го кажа, които набиват влакната едно в друго. Целта е да стане здраво топче. Да, да се спласти. Значи, когато правиме форми, т.е. обемни форми, обикновено използваме иглата. Когато правиме големи, от типа на дрехи, чанти, такива по-големи форми, пък тогава използваме мокрия начин на плъстене, но за това е голяма тема и иска специален нов урок. Какво направихте вие до този момент? Една изключително бърза мартиничка, която се получава от събирането на червения и белия конец, заедно с конеца, който усукахме преди малко с малвина. И това е примерно един вариант, който също е само естествени материали използваме и добър подарък за нашите любими хора. Няколко думи за Национално сдружение Работилница Седянка. Кога го създадохте, с каква идея? Движението ни кара вече петата си година. Имаме си големи центрове в всички градове. Много хубаво ни работят с ездеседмични работилници, момичетата и във Варна, и в София. Ние се събираме всяка сряда след 16 часа, между 16 и 18 тук. Работилница Седянка вече изляза от границите на България. Имаме много членове, симпатизанти, които са извън страната. Визирам в Брюксел също имаме момичета в Испания. Госпожа Ирения Мами в Япония, която написа книга за символите в българската бродерия. Идеята е да се съхранят традиционните женски занаяти. Това са, освен бродерията толкова характерна, която е свързана с изработването на носиите. Също се опитваме малко такани да включим. В момента се опитваме да тъчем колани и някакви други древни форми. Също така кене, фриволите, незаниманиста. Това са начините, по които, примерно, нашите баби са разкрасявали техните носи. Това са начините, по които те са правили бижутата си. Включваме в изработката на мартениците различни занаяти и техники. Откъде черпите тази информация, за да възстановявате тези занаяти? Ами аз, например, правя мартеници вече 20 години и мен ме учила една баба, която беше на 70 години, така че ми е предадено от нея и се мъча и се стремя, нали, моите мартеници да бъдат бяло и червено конче. Допълнително слагам нещо синичко против уроки, просто така ми е обяснено и така го знам. А вие плъстеното откъде го знаете? Плъстенето... Всеки си намира, както се казва, когато ученика е готов, учителя идва и така се случват нещата. Просто в правилния момент намерих правилния учител, който ми показа някои неща и от тогава се опитвам да се занимавам с плъстене. Много интересно. Да завършим с пожелание по случай баба Марта към зрителите на Да сме живи, да сме здрави. На всички зрители пожелавам здраве, късмет и любов. И това е. Ами аз също им пожелавам много здраве, много щастие и любов и късмет. Пожелавам много здраве, много усмивки, здравето е най-важно и успех за напред на всички. От мен да сте бели и червени като мартиницата. Следва да отделим минута-две и за нашата загадка. Първо ще ви припомня въпросът ни от месец февруари. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала? А. Бог помага, ала на празно? Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва? В. Бог помага, ала кой го вижда?
Отговор на този въпрос очакваме от вас до края на февруари. Сега, след като срокът вече изтече, време е да ви разкрие отговора. Той е по точка Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва. Пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава наградата. И за февруарската загадка това е Добромир Цветков от град Пордим. Честито на Добромир! Той ще получи DVD-диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Какво е значението на думата самарянин? Отговорите ви се чаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на март. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Финалната песен за днес ще честитим имения ден на празнуващите на 1 март. Именички в първия ден на март са всички дами с името Марта. Имен ден имат и жените с името Евдокия. Той има гръцки произход и в превод на български означава, която изглежда добре. Честит имен ден на всички празнуващи! Благословия ви, скъпи приятели! Днес да получите много мартеници и много добри пожелания! Да се осланяме на магията на цветовете и на магията на словото. Нека те да носят мир
и благополучие на всеки от нас и на целия български народ. Следващата ни среща с вас ще бъде на 3 март, когато ще празнуваме националният празник на България. До тогава!